Приютът към храм Света Троица в Добрич е с пълен капацитет, съобщи отец Емануил. С захлаждане на времето и нуждаещите се увеличават. В приюта може да се каже, че всичките са семейства. По-голяма част от пребиваващите са тук самотни майки с децата си. В момента имаме едно семейство, майката и бащата са тук, но детенцето е малко на 2 месеца. Просто бяха в една барака, живееха и ги приютихме тук. Хората, намерили подслон в духовния център, помагат в социалната трапезария и стопанството. Яна е от 3 години в приюта, заедно със своя 4-годишен син. Всичко си имаме. Не сме лишени от нищо, и телевизия има, всичко. Яна основно приготвя храната в кухнята. Тук в кухнята храня и друго, ако има да се върши из двора. В социалната трапезария приготвят и раздават храна всеки ден на хората в нужда. Тук идват бедни и самотно живеещи хора, такива в неравностойно положение, бездомници. Аз съм си на квартира, плащам се, наем всичко. Сама храната от тук и когато моя ми помага ми, което и моя ми да направим. Да, идвам. От 3 месеца и нещо. Какво правите? Ми дават ми манджа. За жената болна е. И с инсулти моята жена, и аз се гледам. Какво получавате като храна? Ами, хубава е храната. Не е лоша. Доволен съм, аз съм доволен. В момента повече хора търсят помощта на приюта заради забавяне на общинската услуга обществена трапезария, тъй като се подготвя проект за целогодишна дейност. До сега тя се предлагаше само през студените месеци на годината.